Здравейте хора, днеска сме с... Аз съм Глуп 38. Как сега аз съм Глуп 38? Няма нищо. Типа си. Добре, днес ще играем игра на име Butchered. И аз не знам за какво е, тъпо влизаме. И сега ще видим. Развълнуван ли си аз съм Глуп? Да. Отдавам се, останете и гръмво. Да бъчери. Loading. Е на мене. Да бъч. Да би. Да бъча. Ако махнем Ю и сложиме И, какво става? Итчър. Не, махнем Ю-то на буч и сложиме Ай. Бъчхери. Бъчхари. Бичхери. Не бичхери, защото е бът. Бъчери. Така хора, още ни зареждат. Много е. Това отнема много време. Аз съм Глуп, зареди ми. Караме количка. Здрасти, аз съм Глуп, ти си до мен. Ти си до мен и караш. При мен ти си до мене, ама не караш. Ходи на количка, не мога да ви видя марката. Dead End. Няма поча. Айде, ние решихме да фанеме за гората. Да, и сега като се загубим, Chubby Baby 7. Презент. Яй, ще имаме презент. Аз съм Глуп, ти си специалният гост в първото ни видео на този канал. Как се чувстваш? Здрасти, искам да... Това прасе с... вау. Секси жена. Това е прасе с... на човек ръцете, като крака и ръце. Искам да го жена. Аз съм Глуп, ти си прекалено. Какво до тебе? Какво до мене? Здрасти. Добре, че аз го видях. Да съм честен, това не беше моя вина. Беше вина на аз съм Глуп. Ей! I am Глуп. Аз съм Глуп, да, точно. Ти си... Здравейте, мъжествени. Значи... ти мога ходиш, аз не. Аз мога. Така, имам инвентори, добре. Моля си тръгнем. Заключено е. I'm Глуп, трябва да намерим... I'm Глуп, трябва... Намерих Ричи сайт. Кое я? Ела. Паяк. Аз ще бръкна, чакай. Какво има вътре? Как бръкна? Четири паяка. Мръдни да имам идея. Извади ли? Не, трябва да извадя ръката на манекена и да бръкна. Ето, можеш ли да си сложиш някак си в инвенторито? Да. Как с кое? Дай ми ръката. Готово намерих как. Ето. Верно. Прочетох в дескрипцията на ръката. И сега вратата се отвори. Ако е. Това е яко. Моля да затваряме. Давай. Как ме стресна тази грамотевица. Бабо, бедните. Не говори такива лоши думи на този family friendly канал. Има някаква жаба умряла. Идваш ли аз съм Глуп? Търся неща в стаите.
Жил, намерих Ау, камери! обувка. Пай слайс! Пай слайс! Чакай, аз ще прочета какво трябва. Значи... Само не дига кръвта. Може да съживиш. Мале, затворих вратата! Аз съм още жив, но имам кръв на екран. Може да се респаунеш, ама без Ролекси. Не излизай от стаята. Прасето е отвънка. Не е при мене. Той трябва, виж... То може мина през врати! Не! Скрих се. Аз съм се скрил в врата. Това прасе какво ще го правиме? Трябва да го затворим май в някаква стая. Защото той като го гледам си е тъпичко. Не мога да отваря, имам кръка. И ръце. Аз вече съм добре с кръвта. Ела в моята стая. Къде си? В началната стая. Няма проблем. Искам да затворя прасето. Не можеш. Там го изпочи. Мога. Трябва да влезне и да го накарам да влезне да затворя тъкмо като... Така, подгони ме. Good boy, ела тука. Заключен съм с прасето. То разби вратата! Какво е това? То разбива вратите! Може да не я разбия. Отвори ми, идвам. Ти къде си в началната стая? То разби вратите! Аз имам ли някъде рана? Не, аз се хилнах. То разбива това нещо. Не мога да вземе тази ръсачка. Или чука да му напукам канчето. Айде двамата да сме заедно. Двамата сме на плюнка. Имам 2 статуи. Аз имам... На кон и на птица. Имам такова. Кюс. Аз се хилнах. Да. Имам обувка. Мале, ако това прасе разбие всички стаи, няма какво правим. Имам обувка. Я дропни да видя за какво се използва. Дали? Няма никакво използване. Сега трябва да намерим как да избягаме. Ето, коин. Тук е канчето. Ти ми даде на мене, нямаш вече обувка. Тук има нещо. Глава. Това е такова, мишка. Ако мохме да метнем за примамка. Добре, че си хилнах. Какво дупи има. Не искаме да мръднем от тука. Ела да тръгваме. Близко е, чувам го как диш. Тази патка мога ли да взема, не? Аз съм, тук взех за си хилна. Намерих статуя на котка. Май имам всички статуи. Кой намери? Статуя на котка. Биел. Няма проблем. Имам 3 статуи. Какво мога да правя с тях? Ти подкъде имаш 3 статуи? Намерих ги по път. Мислех, че няма прасе. Тук има една статуя. Затваряй! То отварям като се доближа. Има една разбита врата. Тази там... Виж. Къде? Какво? Статуя на мен. Може ли да живиш? То малото съживява. Значи сме добре. Айде, заключих се!
Мама, ако разбие тази врата. Не може да. Да? Тук сме спокойни, защото имаме животи. Да, идвай. Колко? Безкрай. Я видя. Къде? Там горе в шкафчето, е там горе. Виждаш ли го? Не е статуя това. Това е статуя. Не е статуя. Прасето идва. Чувам го. Не, защо го прави? Виждам как те бие. Сори. Бриче, той тук не мога да разбива. Добре, добре. Аз съм на половин сърце кръв там, кой да съм. Не, аз намерих къде я съм. Намерих къде я съм. Да носим нещата, маляко си ги нямам. Което е смислено да е, но... Имам си ги. Да ми няма какво ме страха, чао. Бързо банята, затварям го. Ау, как разби вратата. Видяме. Брррр, котенце. Просто реших да сложа статуята. Сега в централната стая показах къде сложим статуите. А защо аз винаги трябва да ми взимат кръв и да ме гонят? Накарай го да те гони, за да мога да сложа статуите. Братле. Давай, ти трябва да ме караш. Прасенце. Тичай, имаш спиринта. Давай. При една лампа трябва да сложи кон. Имам безкрай живот и какво ни е страх? Не, брат ми, не моля те. Защо ме не има трапа? Аз съм по-важния. Това прасе ме пренасили в стаята. То ме яде през стената. Гледай! Отивам да вземем гаргата. Разсеби го докато съм коня. Той не усра. Бегай. Скри се. Айде. Аз се знам, аз съм жертвата. Отвори се картина. Битоки. Дай ми ключ. Аз съм в стая. Това не усра. Няма смисъл. Отключвам надолу и просто правиш, тичаш колко можеш. Нагоре. Отключих. Какво? В стаята за мазето, давай. Там има ли нещо? Къде? Буквално ме страх да мръдна. И съм в едно вилче. Не работи, да знаеш. И влизай, имаш безкрай животи. Чакай, ще суп. Ела при мене. О-о.
Не искаш да знаеш какво има на долния етаж. Какво? По-добре да дойда да умра от прасето горе. Добре, умри. Идвам. А тук има нещо много по-лошо от това прасе. Какво има? Много, много по-лошо. Какво? Не искаш да знаеш. Страх ме вече. Ужасно е, ама аз имам пистолет. Но защо мога да застреляш просто прасето? Защото тази игра е умна и не ми дава. Как знае къде съм? Нали като? Той има X-ray. Умрях, идвам. Маля да не ме спална надолу. Ох, та анимация колко време ме. Първото праса трябва да се спалнеш горе. И не си горе. Ти трябва да дойдеш, значи. Разсейвай го. Не мога, няма просто да е толкова ли е трудно. Ма разсейвай го. Не искаш, и дали си. Сега ме следвай. Окей. Аз съм пред тебе да ме фане прасето. Тичай, я така. Тук давай долу. И сега тук има нещо много гадно. Ама не е тук, още спокойно е на тук. Да взема ли чекпоинт? Тук ела ще яде една анимация. Ела. Мини, тук около коридор ще яде анимация. Интересно ми е, че не знам къде е това. Не мога да намериме. Не мога да намерим. Локпик. Това е яко, че не мога да намерим. Имам 15 патрона. Ма не мога да намерим, но това изчезна. Постара го да видим пистолет. И аз имам пистолет! Къде? Леса. Искаш ли подарък? Да. Цялото ли си даваш? Не, дам ти 5 патрона. Колко имаш? 10 още. Окей. Тръгваме ли да го убием този нищожник? Ама как да си зарада пистолет? Натискаш това пострани. Натисни го. Ама не го презареждаш, така стреляш. Просто така презареждаш, като нямаш патрони. Васка, ами глуп, ще го нокаутираме този. Къде си го? Въпросът е как да стигнем до него. Ама аз имам бокската. Имаш вече и ти 10, нали? Да. Аз имам 11. Как да е тук? Опа. Малестър само вика. Как намерих обувка? Да, аз го допнах. Ето use box cutter. Clock hand. Часовник. Трябва да намерим часовник. Чакай, ще го сложа на място на бита. Навънка искам. Има време. Ли че съм умен? Аз също видях какво е. Ела, знам къде има часовник. Дано да знам. Или е тук, или е горе. Аз отивам горе. Ама аз съм точно зад газата прасето и то не ме усеща. Да, намерих puzzle the our hand get stuck on 10. Не, намерих надпис.
Какъв? Ела. 13:25. Това са какво? Не е тука. Handgun ammo! Намерих? Амо! Да ти дам ли малко? Колко имаш? 10. Едната страна 10, другата 5. Па дай ми 2 или 3. Как да заробвам колко? Отиваш в инвентарито, натискаш и ти дропва едно. Готово. Мерси. Така. Ехо. Какво трябва да правим? Има китайска храна. Изпускам. Ето още един часовник. Готово. О, мага! Какво получихме? Лаундарики. Къде го получихме? Часовника полуда и ми даде лаундарики. Да, перана. Вади пищака. Искам те целуна. И сега това ще го убият, имам чувство. Следвай го. Дай ми пистолета. Маля, ако извадим сега пистолет. Маля, извадим ли го пистолета, как ще му натръкам лицето. Ако... Срезаха му ръката. Вади пистолета, ако ни дадат. Вади пистолета. Не ми дава. Наси ми си по. Том презаха ръката, гадно. Намериш нещо? Статуя. Намериш статуя. О, не, това трябва да го местиме. Вади пистолета, фанем ли ги тези братята? Те го прасето! Чай крава. Пуша ми лаги. Ще се водихме. Аз му набих крака и ти го финишна. Обаче как пуша ми лаги изведнъж? Има и друга крава тук вътре. Какво го сботала? Къде е друга, бе? Вътре в сайта. Има друго човече. Видях нещо, закривам се. Васко? Друго чудовище, подгони! Подгони ме! Те ме обуса. Ти сравна ли го, ти при мен ли беше? Да, искаш ли?
Хора, мислим да свърша този епизод. Не успяхме да минем играта. Без да ще е много дълго видеото, ще питам да го съкратя на 10 до 20 минути. Не знам, че никой ще го изгледа, но добър епизод беше. До следващия път ще има още видеа с Аз съм гуп, нали така? Дай, една прегръдка от крата за последно. Дай ми прегръдка. Прекрасно.